С тях живеем, с тях лягаме, с тях ставаме. И байта нас си ляга не с кокошките, а с конете. Еми да, на това се казва пълна къща. Та е много верна, ама тя е като кучка. С всеки не се занимава, само с мен. Всеки мъж иска поне малко кобилката му да е кучка в леглото, в обора. Ама да не се занимава с всеки, а само с него. Жената как гледа това? Ревнува ли от конете? Не може да ме ревнува. Жената не може да ме ревнува от конете. Аз мога да се отделя от нея, обаче от конете не. Кобилата е по-верна от жената. Да, да си живи здрави. Ей, дете! И източник на доход. Сега в момента съм безработен и в момента работя такси. Оказва се, че немалко пловдивчани са в таксиметровия бизнес. Да си припомним. Аз работя като нелегално такси. Какво ще рече нелегално такси? Нелегално, мълчезорно, роднините си карат. Еми, явно да работиш такси е по-добре, отколкото да работиш кон. В момента работя такси. Сега ги карам тия до Изгрев, ще взема 5 ля за децата, разбираш ли? Къде отивате? В Изгрев отивам да карам тия хубави мадами. Надушил, че има етически проблем в Карлуково, репортер на телевизия Алфа веднага отива да вземе интервю. Добре, вие сте? Не, няма да давам репортери. А бихте ли ни казали къде дават репортери? Че на момчето му трябват малко. Не, надолу. Нямам, не желая да давам репортери. Имаме оплакване, че вие циганите крадеме. Той си инженерка и перакорка да си, като ми нема що да да децата, като ми почерна децата, като нема що да да децата, ке ти крадам чантък, гласувай бучиш, за да ме 50 лева, накрая дадоха ти. И докато в Петрик се надяват на 50-тарка, в Гърмен искат просто вода. Лошо е. Скучно е без вода. Скучно я? Друго си е да пуснеш чешмата и цял ден да я гледаш как тече. Лошо е. Скучно е без вода. Да ще донеса лъвови змии, паркинг ще направя за змии. Паркинг за змии. Сигурно паркоместата им ще са зигзагообразни. Паркинг ще направя за змии и аз му викам, ти подиграваш ли се с мене? Дават. Колко пъти в седмицата ядеш месо? Леле, ако има месо, ще ям всеки божи ден. Не всеки божи ден, а през час ще ям. Може да съм умен да работим. След като научихме как може да натрием носа на душманите, нека да се потопим в спомени с аромат на свинско. Кога за последно си ял месо? Месо не съм ял 10-20 години. Според мен този ром е неосъзнат вегетарианец. А какво се препитаваш? Как се прехраним? По копите хода, изкарвам днеският. Изкарах 10 лева, отидех, купих си един хляб, един салам. Хубава работа. Нали не беше ял месо от... Месо не съм ял 10-20 години. Пари ли ни синът? Ко? Не. Тъста хем не разбра въпроса, хем отговори. Ко? Не. Направо е като машина. Ко? Не. Не е машина, Кръстев, а същински гърга питич от черна котка Белкотарак. Но да оставим тъста, защото се задава един буреносен облак. Тъщата! Кой е ден дошъл той тук дете да вземи? Що лъжи? Що докара той този телевизор? Хубава работа. Екипът се превърна в телевизор. Вече телевизора ли ни къщи, Тъщата е толкова ядосена, че зетя ни телевизор, ни радио може да го спаси. Виж какво ще ти кажа. С телевизор не може да му плашиш. И докато репортерът телевизор се чуди на кой канал да превключи, с телевизор не може да му плашиш. Пишеш радиото, посеш жалби. Чакай сега, господин млад меринджер. Ти си млад меринджер. Меринджей, жаби, тук става страшно. О, най-доброто, Кръстев, те първа предстои. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад меринджер, 24 са определяхте. Ако ти пъсте ги, ще ще видиш. Янко казва, че дъщеря ви проституира. Кога? Край, заклад. Кога? Не, по-скоро ще го пребия с камъни. Не, дайте, моля ви се, не дайте. Пуснете, моля ви се, пуснете кермири. Той не е твоето дете. Не кажи е твоето. Напред, ще чукна този телевизор. Как се откажи, като той е мой вече? Правда ли? На това му се казва нагледно доказателство. Как се откажи, като той е мой вече?
Плазнали! Бог се ревата! Ти докажи ти! В един момент картинката се влуши и Ромката реши да изключи телевизор. Чупя този телевизор!